Здравейте, потребители на YouTube. Така. What the fuck? А. Аз съм Димитров едно. И това е втори епизод на Heart of Darkness. Survival мапчето. Така. И не спира да вали изобщо даже. И малко това ме дразни, но все едно. Така, днешния епизод ще се наспим, след това ще слезем малко и ще видим какво става долу. Имам предвид. What the fuck, къде ми е моята къщичка? Ако така мога да се изразя. Мисля, че е тук беше. Не точно тук. Но може би тук. Защото тук съм леглата, да, точно така. Той какво иска от мен, ба? Не мога да разбера. Така. Добре, ти смея се да закашявам. О, вече няма дъжд. И е малко по-добре. Да огледам, ба. Я тук до... А, да, тук на леглата на тия. Дето се спът. Така. Вижте как се личи, че такова долу нещо е имало. Не, нещо няма. Нека видя картата. Това тук е гъста джунгла. Така. И даже не знам какво правя сега. И сега се кача нагоре. О, пасен си. Някъде така го видях. Джунгъл байл. Ма така. И аз там се сгубих така. Защото не знам де съм. Няма си къде мета. Извинявам се. Човешко е да се кихне, но просто нямаше как да го предотвратя. Така, тук някакви джунгли, мунгли. But where is the... Да, ето корова. Връщам се малко там. Та, гъста джунгла, нищо няма да се намери. Човек зад борда! Какво правите тук, газета? Пуват явно. Нека ги отърват мъките им. Няма да ви спася. Ще ви заколя. Тите са някакви звучета.
What the fuck is that? Octopod. Octopus is a Thea placenta. Nah. Така. Видяхте, че с нищо не може да ме очарова този джунгъл байл. Вижте колко нагоре продължава. Нека видя картата отново. Тук има един малък. Сравнително може да има нещо. Някой животно. Или някой чест случайно така. Но и някаква пещера няма да изгледа има. Така. Имам една идея, с която ще съберам много дърво. Само една секунда. Така. Workbench. Така, две пръчки. И брадва. И така. Какво ще кажете, а? Това е якото на Тимбърмолда. Да хванеш дървото. Епизод 1. Така. Вече от дърво не сме лишени. Това е ясно. Така, каква е тази дупчица тук? Викам, че някаква пещера. Вали си на пала дървото. Само пала. Така. От една страна е хубаво, че... Абе, тя много парат, ма дразнат. Събираме много дърво. И от другата страна е... Абе, няма лоша страна. Вижте какво е яко. Така. Вече имаме... Сега ще ви кажа. Ще го преработя всичко точно. Така. Вижте, аз нямам място даже. Ха. Така. Трябва да почита пак каква е целта. Къде стива? Чува цълт някъде? Не мога разбера къде. Тук долу ли ще? Ти мръсна. What the fuck? Тя купрат, като я тъпат сега. Имам коровики. Представете си колко засещат. Но все пак ще ми свършат работа.
Ouais, on dîne. Je suis à ce stade-là que je t'ai. Tu connais qu'un plus route quand même. Ça, ça, c'est un nid. Je suis pas fou d'appeler les autres. Je t'ai un bit quand. Je t'ai un jeu de zèze nouveau nid. Pour Minecraft. И что эпично. Заразом се нешто ти не интересува кога ги свалам. Често и ти треба да имат нешто. Треба да намеря някакво село, треба да намеря... да построя нещо с там. Трябва да намеря градът на златото. Трябва да построя някакво нещо като град. И така. Доста са ни задачите, които ще трябва да извършим. Трябва да намерим някакви вулкани. Така че да действаме. Ще се оставя тук по-важните неща. Така да само с един меч ще се би. Защото сега ще се стъмни. Йеп. Сега ще се спълнат изводите. Така. Аз слизам долу, защото там ще са повече. Поне аз така мисля. What the fuck? Това не го бях забелязал. Не ма гледайте, ей. Така. Чуват се, чуват се. Майко... Ендерман. Оста го си. Долу са, долу са. Вече трябва някой долу. Добре, странното ми е, преди малко се спаунаха тия изроди. А сега... Няма значение, махам ги, не ми трябват. Така. What the fuck, там запалихме. Това е целта ми, не? Да направим пожар. Айде пожара, да видим кой стане на другия ден. Така. От вратата от тази страна аз не искам да от... Няма значение, лягаме на моето огромно легло. Вижте, вече повечето е изчезнало. Така, и това беше всичко от мен. Бъдете велики и чао!